Без всякакви задръжки използвам думите на Джордж Оруел, че най-добрите книги са онези, които ни казват неща, които ние вече знаем. Едно от нещата, които можем и знаем по дефиниция още от самото ни раждане, е да бъдем добри към другите и да им помагаме в нужда. Уви обаче налага се да си припомнем всичко това в един все по-объркан и сложен свят. Едно от най-добрите изпитани средства за това припомнене си остава книгата. За каузата, която накара 38 илюстратори от цял свят да работят безплатно, си говорим сега с Радостина Николова, тя е автор на детска литература и замесен човек в българския проект, българската версия. Добро утро! Добро утро и много хубави встъпителни думи. Много ми хареса как започна с това, че всъщност на децата наистина им е вродено да правят добро, но някак си го израстват през годините, като че ли започваме да се лутаме и да се колебаем. Няколко много неща си ги можем по дефиниция, да плуваме, да сме добри, обаче нещо се случва, после и се променяме. Я разкажи за самия проект, кой е автор на текста, 38 илюстратори, означава ли това, че всяка една страница е дело на различен човек от различна точка на света? Да, това е много удивителен проект за мен. Аз бях запленена, когато още прочетох ревюто на тази книга. Всъщност 38 илюстратори, сред които доста популярни имена. Предговорът е на Аксел Шефър. Той е изключително познат на българската публика с книгите, които илюстрира на Джулия Доналдсън. Иначе текстът е на Алисън Грин. А пък останалите илюстратори, ето вижте, това пък тук е Куентин Блейк. В смисъл, има наистина прекрасни имена и, както казваш ти, да, всяка една страница всъщност е, ето това пак е Аксел Шефър, всяка една страница всъщност е нарисувана от различен илюстратор, което прави само по себе си книгата наистина произведение на изкуството. Генералната цел от тази книга е първо да бъде прочетена, разбира се, сред максимален брой деца от различни възрасти, от различни социални прослойки с различен цвят на кожата, но цялото това нещо помага на хора, останали без дом, на бежанци, които са сменили и държавата, бягайки от войни и преследвани от различни режими. Точно така. Всъщност каузата, която стои зад създаването на тази книга, е подкрепата на бежанците. Организацията, на която се даряват средствата всъщност, е 3PEACE. Това е една английска организация, малка като екип, но голяма като сърце и душа, както се вижда това, което успява да постигне. 3PEACE, трите грахчета я преведохме ние на български, за да може да се запази също това детско звучение в нея. И всъщност, да, в момента книгата е преведена вече на 18 езика, т.е. до 18 пазара е достигнала, което показва как всъщност един такъв проект може действително да има обединяваща, свързваща функция през целия свят. От една страна с това, че обединяват изкуството на толкова много хора, които действително безвъзмездно даряват творбите си за една обща кауза. От друга страна, пък тази обединяваща функция наистина, около която всъщност като издатели ние просто вярваме в този проект и решаваме да подадем ръка. И го надграждате с едно бурканче за добри дела, което също е хубаво да покажем. Тоест децата не просто да се запознаят с текста в книгата и да изживеят тези истории, но да започнат в живота си да виждат и да правят тези малки добрини, да помогнат на човек, носещ тежка чанта, на някой възрастен човек да пресече на светофар. Да, това всъщност е една вътрешна идея на нашия екип тук в България. Ние, тъй като винаги много ценим всяка една книга, която добавяме към нашето портфолио и бихме искали винаги тя да носи някаква допълнителна добавена стойност. И много се чудихме какво да направим така, че да изкараме децата за пореден път от микросвета на книгата и да ги увлечем по някакъв начин в някаква игра, с която да удължим удоволствието, което ще остави всъщност тази книга от тях. И решихме да създадем, вътре в самата книга се появява един буркан за добри дела, в който авторката насърчава, че е много лесно всъщност за всяко едно добро дело, което направим, независимо от, както каза ти, дали ще помогнем на някой да му с багажа, или ще му подадем ръка, или ще го прегърнем, когато е оплашен или тъжен. Всяко едно от тези неща всъщност е наистина една малка добринка, и която капка по капка всъщност ни прави наистина по-добри хора. И това е един вид нещо като игра с едни копченца. Децата могат да слагат в буркана си. Ето едно, по едно копченце за всяко едно добро дело, което създадат през деня. И така лека по лека да си пълнят буркана и всъщност неусетно ще видят наистина
колко много добрини правят и как този буркан ще го запълнят и в последствие ще запълнят и друг, и друг, и друг, и така нататък. И вече според родителите, всъщност това може по някакъв начин да се доразвие допълнително като игра и така нататък, но по този начин провокира много разговори за това, защо въобще е важно, какво всъщност е доброто. Тоест, доброто измерва ли се във всеки един гигантски жест, който правим, или всъщност наистина една малка добринка е достатъчна, за да ни отвори към света и действително, защото започваме с някакви малки добри дела, но всъщност цялото това нещо работи в посока ние да бъдем по-добри хора, да приемаме различните, по-толерантни, въобще работи в посока приемственост и всички тези неща. Проверихте ли го нагледно това нещо? Имате ли бурканчи и вкъщи? Защото сме си говорили за мотовете, които ти си създала и които така надхвърлиха просто българския книжен пазар, стигнаха и до Китай, но твоето дете има ли бурканчи такова и как то прие книгата? Това, за мен е много важно дали ги тествате и така, за да видите обратната връзка. Ако трябва да съм максимално честна, моето дете сега е във Варна и този буркан ние го сглобихме преди буквално 3 дни, когато започнахме да опаковаме предварителните поръчки. Веднага така, го изпращаме с куриерска фирма. Така че все още не съм тествала с нея. При нея беше мострата, когато още тествахме тези стикери и с едни... въртяхме различни варианти как точно да го направим, защото всъщност всеки един отделен елемент, нали, за да се получи този прекрасен продукт като подарък накрая, всеки един отделен елемент те поръчни прави на отделно място. Тя беше видяла мострата, знае за концепцията зад подаръка и няма търпение да си го получи, така че това е нейния буркан, аз си го пазя. И след няколко дни, броени дни, ще го занеса, като отиде във Варна. А кое е доброто, на което ти, отвъд книгата, би искала да я научиш? Кое за теб е най-важното, което трябва да знаят хората? Защото децата, наистина, това е голямото предизвикателство за нас като родители, да им покажем кое е добро и кое е лошо, но трябва да започнем наистина с примери, които те могат да разберат. Защото, нали, после човек се сблъска с едни много сложни взаимоотношения и доброто и злото, даже в филмите стават малко размити понятия. Трудно ги разбираме, но за децата кое е важното? Ти как би обяснила на детето за доброто и злото? Посредством примери най-добре. В смисъл, децата учат най-ясно и най-чисто именно посредством примери. Когато ги поощряваме, когато забележим нещо, което направят, което смятаме ние за добро. И то просто се усеща. Поощряваме ги, радваме им се, обговаряме го всяко едно нещо и съответно и обратното, когато пък смятаме, че не постъпват правилно. Също не им казваме, просто не прави така, им обясняваме защо не би било правилно това нещо, което те са направили в момента и обратното. Всичко се случва посредством разговори. Децата са изключително интуитивни и просто с разговори те успяват да... Действително и с помощта на родителя да разберат и да преминат през този процес. Ще ми се да имаме и новина. Ще има ли продължение на мотовете? 4 ли бяха книжките за мотовете? Миналата година стана и най-четен писател на столична библиотека в раздел детска литература. Това е така огромно признание, но и задължение. Успя ли по време на изолацията, на извънредното положение, нещо да сътвориш по линия на мотовете? Не, нито по линия на мотовете, нито по линия на следващата ми книга Шантавия душия. В момента Мармот, нашия издателски проект, това е нещо, което окупира и ангажира цялото ми внимание. И ти сам каза, покрай кризата трябваше да направим всичко възможно да мисли да се адаптираме така, че всъщност издателството да продължи да съществува и да стават факт ето точно такива книги. Аз ти благодаря. Успех на книгата. Yes. Книгата от сърце, книга за добротата, вече и на българския пазар. Ще перифразирам и Мечо Пух, който каза, че по-добро от едно бурканче смет са две бурканчета смет, така че по-добро от бурканче за добрини са две бурканчета за добрини.